Здравейте, уважаеми зрители и верни фенове на Христов спорт. Добре дошли в нашата нова рубрика "Светът на футбола". Сменихме името от Спорт в студиото, защото мисля, че това е по-запомнящо се и по-хубаво. Днес ни предстои изключително наситено пътешествие с най-горещите футболни точки. От бляскавия завършек на Мондиал 2026 в Северна Америка до дъждовните и бурни терени на родната FBET лига. Завършвайки с аналитичен поглед към европейските съдби на българските тимове след жребия в Ньон и предстоящите евромачове тази седмица. Пригответе се за дълбок анализ, защото футболното лято на 2026 пренаписва историята пред очите ни. Футболният свят има своя нов стар крал. На 19 юли 2026 пред 82 500 зрители на величествения MetLife Stadium в Ню Джерси, Испания официално сложи край на ерата на Лионел Меси и короня със своята нова златна генерация. Финалът срещу Аржентина не беше просто матч, а тактическо надиграване, което италианската преса нарече триумф на футболната интелигентност. Победата с 1-0 след продължение дойде след гол на Феран Торес в 106-та минута, който хвърли в екстаз близо 2 милиона души, празнуващи по-късно по улиците на Мадрид. Анализирайки статистиката, доминацията на Лафория Роха е стряскаща. Тимът на Луис де ла Фуенте завърши турнира с актив от 7 победи и 1 равенство. Нулевото реми срещу Кабо Верде в групите. Но най-впечатляващото е, че испанците допуснаха само един гол в хода на целия шампионат. В финалния двубой Испания отправи първите 20 удара в матча, докато Аржентина успя да погледне към вратата на Унай Симон едва във второто продължение. Това бе демонстрация на абсолютен контрол. Родри, моторът на този отбор, напълно заслужено грабна златната топка за най-добър играч, а Унай Симон си тръгна с златната ръкавица след рекордните 7 чисти мрежи. Не можем да подминем и Пау Кубарси, който е на едва 19 години и бе отличен като най-проспериращ млад играч, символизирайки смяната на поколенията, в която той и Ламин Ямал заемат местата на легенди като Меси и Ди Мария. Ден по-рано в Майами станахме свидетели на може би най-лудия матч в историята на малките финали. Англия победи Франция с 6-4 в истински голов спектакъл, който остави феновете без дъх. Букайо Сака записа исторически хет-трик, превръщайки се в едва втория англичанин с подобно постижение в финална фаза на Мондиал, след сър Джеф Хърст. Въпреки поражението и края на ерата Дешан, Килиан Ембапе затвърди статута си на феномен. С двата си гола в матча той завърши турнира с 10 попадения, печелейки златната обувка и вече е едноличен лидер във вечната голмайсторска листа на световните първенства с невъобразимите 22 гола. Франция се подготвя за ново начало под ръководството на Зинедин Зидан, но горчивината от 6 допуснати гола за първи път в официален матч от 1968 година насам ще тежи дълго. Докато световните емоции затихваха, у нас стартира сезон 2026-27 в FBET лига, с нов формат от 14 отбора и една прекрасна инициатива. Всяка среща да започва с изпълнение на националния химн на България. Този жест на обединение обаче бе поставен на изпитание от капризите на времето и колебливата форма на фаворитите. Шампионът Левски започна защитата на титлата си с изстрадан успех 2-1 над завърналия се в елита Дунав Русе. Кристиян Димитров откри резултата в 22-та минута, но сините трябваше да чакат чак до 71-та, когато Аркан Борас удвои преднината. Въпреки натиска на драконите в края и гола на Денислав Минчев, Левски удържа 3 точки, но играта остави много въпросителни пред Хулио Веласкес. В Разград Лудогорец също не убеди, но излъга Локомотив Пловдив с 1-0. Човекът за големите моменти Ивайло Чочев отново бе в светлината на прожекторите, отбелязвайки победния гол в добавеното време на матча. Тимът на Томас Райс изглеждаше тежък, вероятно заради натрупаната умора и липсата на 5 основни футболисти, а вратарят Хенрик Бонман трябваше да се намесва решително при опасни контри на Жулиан Лами. Най-голямото разочарование на кръга дойде от стадион Александър Шаламанов, където столичното дерби между Славия и ЦСКА завърши при 0-0 под проливния дъжд. Червените, водени от Христо Янев, не намериха път към вратата на белите, а феновете открито изразиха недоволството си, искайки оставки още в първия кръг. Янев призна, че критиките са основателни, тъй като отборът изглеждаше без идеи в предни позиции. Драмата бе пълна в Пловдив, където мачът между Ботев и Локомотив София бе прекъснат още в 5-та минута заради свирепа буря и градушка. Тази вечер от 21:30 часа предстои доиграването на този двубой, като ръководството на канарчетата обяви вход свободен в опит да се реваншира на верните си привърженици за метеорологичния хаос. Мачът е белязан и от завръщането в треньорската професия на Любослав Пенев след дълга битка с тежко заболяване. В останалите мачове Спартак Варна и ЦСКА 1948 сътвориха зрелищно 2-2, в което варненци изпуснаха аванс от 2 гола,
Абиесент Карагерен от Арда отбеляза фамозно попадение от въздуха при равенството 1-1 срещу Септември. Ботев Враца и Черно море също разделиха точките след 1-1, гарнирано с късен гол на Мартин Петков за врачани. Тази седмица е съдбоносна за европейските амбиции на България. Но докато отборите се готвят за първите си мачове, някои за вече третите, вчерашният жребий в Нион за третия предварителен кръг вече начерта евентуалните пътища и капани пред нашите представители. Левски са изправени пред румънската стена Университатя Крайова. Хулио Веласкес подготвя детайлен разбор, знаейки, че този съперник е исторически неудобен за българските тимове. Жребият вчера бе щедър, но само при условие, че Левски прескочи румънците. Ако това се случи в третия кръг на Шампионската лига, сините ще срещнат победителя от двойката Омония Никозия и Кайрат Алмати. Това е отличен шанс за пробив към групите. Ако обаче Левски отпадне от Университатя, те ще се прехвърлят в Лига Европа, където вчерашният жребий им отреди съперник губещият от двойката Сабах Азербайджан и Купс Купио от Финландия. Пътят е ясен, но грешките срещу Крайова ще бъдат фатални за Шампионската лига. Пред армейците стои огромно предизвикателство в лицето на азербайджанския Гранд Карабах. В Баку вече се чуват гласове, че ЦСКА изглежда като квартален отбор без система. Ако обаче Христо Янев сътвори спортно геройство и елиминира Карабах, жребият за третият кръг отреди на ЦСКА победителя от двойката Шериф Тираспол или Макаби Тел Авив. При отпадане от Карабах обаче, съдбата на ЦСКА в Лигата на конференциите ще бъде доста по-тежка. Там ги очаква губещият от двойката Динамо Киев или ПАОК, където играе Кирил Десподов. Лудогорец гостува на АПОЕЛ Тел Авив на неутрален терен в Унгария. Томас Райс е притеснен от 5 контузии, но жребият за третия кръг бе милостив към орлите. При успех над израелците те ще се изправят срещу победителя от Жилина или ГКС Катовице от Полша. Съперници, които Лудогорец е длъжен да преодолее. За ТСК 1948 обаче ситуацията е коренно различна. След като преодолеят, надяваме се, Спартак Търнава, жребият им отреди кошмарен сценарий. Победителя от сблъсъка между Пакш от Унгария и гръцкия гранд Панатинайкос. Това поставят им от Бистрица под огромно напрежение още преди старта на кампанията им. Уважаеми приятели, футболното лято на 2026 е в своя апогей. От златния блясък на Испания до градушките над колежа и напрегнатото чакане на европейските вечери. Емоциите са гарантирани. Може ли Левски да защити титлата си и да пробие в Шампионската лига? Ще успее ли ЦСКА да опровергае критиците в Азербайджан и дали Лудогорец ще намери сили да преодолее кадровите си проблеми? Следете Христов Спорт за още анализи и коментари. Не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете камбанката и да напишете в коментарите коя двойка от жребия ви изглежда най-преодолима за нашите отбори. До нови срещи на терена. Това беше от светът на футбола за днес.